Не са въпроси за история, даже може да спечелите и сладолед. Кажете ми две истини и една лъжа за вас и ако не познаем лъжата, печелите безплатен сладолед. Тренирала съм плуване 12 години, уча италиански и съм от Монтана. Добре, последното. Последното е лъжата. Не, Кое е лъжата? първото. Че си тренирала плуване 12 години. Добре, печелиш си безплатна топка сладолед. Заповядай сладоледа. Мерси. Опитай го и ни кажи как е от 1 до 10. 10 от 10. Така. Добре, сега и с тебе. Две истини, една лъжа и си печели сладолед безплатно, ако не познаем лъжата. Имам 5 кучета, живея в Англия и съм алергична към цветя. Реално лъжата, че живееш в Англия. Не, че имам 5 кучета. Дубайски шоколад. Заповядай. Мерси. Пробвай го и ни кажи как е от 1 до 10. 10. I have a driver license. Окей. I live in Netherlands Окей. and I smoked before. Did you smoke before? No. So what was the lie? It was a driver license. Oh, you don't have a driver license. Damn, okay. Here you go, bro. That's Yes, your ice thank cream. you. Try it and rate it from 1 to 10. Solid 8.